жертвы. Нужда се превали, а деньяк се приближи, да отворим проче делата на мрака и да надем оръжието на светлината, като ден да се държим в притишно, без да се предаваме нито на странни гощавки и пиянство, нито на страсти и разпутство, нито нераздори, но облечете се в Господа нашето Исуса Христа и грижите за сута, не превръщайте в похоти. Немощният го вярата приемайте, без препирки за мнения. Един вярвач може да яде всичко, а немощният яде с един чуб. Който яде, да не презира хлуба, който не яде, и който не яде, да не осъжда хлуба, който яде, понеже Бог го е приел. Кой си ти, който съжиш чуждия слуга пред свой Господар, стои той или хвата, и ще бъде изправен, защо